Христос поставя началото на цяла година, тъй като Божествената година от 25 920 години започва от Рида и се дига към Овен. Тоест, всъщност от краката, защото Рида е свързано с стъпалата на краката, след това Водолей, който е свързан с пръстците, Козирог с колената, след това Стрелец с бедрата и така до Овен главата. Тоест, Христос е поставил огромен период от минимум 25 000 години, 26 000 години, но тъй като започва период на еволюция, т.е. възвръщане към Бога, който може да бъде много такива божествени години. Тоест, вижте, когато се каже, за това, когато се каже Христос, не си мислете нито за будизъм, нито за нещо друго. Никой не е поставил, това е астрономия. Това е съвсем точно свързано с циклите, които са свързани с космоса. Тоест, не е дошъл някой, просто така нещо е говорил. Не. Идва миров учител, точно Син Божий, който обръща от инволюция към еволюция развитието на човечеството, който поставя цикъл от неизвестно колко божествени години, всяка една по 25-26 хиляди години. И ние в момента в България се намираме във втория месец на първата божествена. Първата е Риби, където той поставя чрез Словото, което е в Новия Завет, който всъщност е втори завет, първия свързан с Стария Завет. И учителя пише Третия завет, именно в Арбанаси, който е свързан с епоха на Водолей.